Здравейте! Искам да споделя нещо, което е възможно да ви помогне, когато живеете живота си по своя собствена траектория и ще се срещнете с много различни мнения на различни хора. Някой ще ви нападне, друг ще премълчи, трети ще ви хареса, четвърти ще ви обожава, на пети ще му бъде много интересно, без да взимат позиция, добро или лошо. Но така, надявам се това да ви помогне, защото винаги ще има хора. А кои са хората? Това сме ние. Винаги ще има хора, които няма да са съгласни с нас. Това е мое преживяване, което от много години живея този живот. Бъда така сценично на сцената и да преживявам всичките тези вълнения. Хубаво, лошо, харесваме, не ме харесва, обичаме, не ме обича, одобрявам и не ме одобрява. И така, какво целя с това? В такъв момент влезете по-дълбоко в себе си и да видите, вие одобрявате ли се, вие харесвате ли се, вие приемате ли се. Защото творението работи чрез вас. Нямаме нужда от одобрението, от приемането на никой. Но това е мастерско познание, което аз не претендирам да съм там. Аз съм просто един човек, който си следва собствената траектория. Понякога прави зигзаг. Това е окей. Няма нищо лошо в това. Творението е просто перфектно с всичките детайли, които ние като хора ги виждаме неперфектни. Това е само едно мнение, това е само една позиция. И така, с много любов благодаря, скъпа, която направи този коментар за мен. Това ме вдъхнови да направя това видео. Защото има една много по-голяма картина от това, което одобряваме или не одобряваме, или което говориме всъщност. Ние го говориме на себе си. Аз съм много осъзната, че всичко, което казвам, го казвам